Пиратството в интернет процъфтява, въпреки нарастващата популярност на легални стриминг услуги. Това утвърждават резултатите от проучване на лондонска консултантска компания. В световен мащаб потребителите са направили близо 300 милиарда посещения в сайтове за интернет пиратство само през изминалата година, което е с 1,6% повече спрямо предходната. И пак, според статистиката, телевизията заема повече от една трета от докладваната глобална пиратска дейност с 107 милиарда посещения, следвана от музиката и филмите. Около 53% от цялото пиратство се извършва през нелицензирани стриминг платформи. В действителност, нивото на пиратската дейност е дори по-високо. Пиратите крадат дигиталния сигнал, изграждат свои собствени сървъри и записват абонати, като се опитват да печелят пари от ретранслацията. Няма по-популярна схема за заобикаляне на легалните такси за стриминг от продажбата чрез черни кутии. Само в Бразилия има близо 2 милиона устройства в употреба, според данни на организацията Алианс срещу пиратството при платената телевизия. Някои платформи позволяват на потребителите да платят за допълнителни софтуерни пакети, например за достъп до мачове от Испанската Ла Лига. В началото на 2018 година от Интерпол се похвалиха с това, че най-големият пиратски IPTV оператор в Европа е бил разбит при акция с участието на службите на Кипър, Гърция, България и Холандия. Оказва се, че главните сървъри за пиратско разпространение на телевизионните програми са се намирали на територията на България, в Петрич, и са собственост на компанията Megabyte Internet, на гръка Самарас Христос. И забележете! Сървърите, които са се намирали главно в България и Холандия, са имали около 500 000 клиенти по цял свят, а годишните приходи на собствениците на мрежата от пиратска дейност надхвърляли 5 милиона евро. Най-търсен бил пиратския достъп до спортни срещи и филмови премиери. Абонаментът за каналите бил от порядъка на 10-15 евро или долара, което е много по-ниско от стандартните абонаменти в Европа и Америка. И на фона на всичко това, създателите и разпространителите на телевизионно съдържание се борят с нелегалните канали от години. В България точна статистика за загубите от подобен род пиратство няма, но е ясно едно – загубите се измерват в милиони левове. На проблема бе посветена и петата среща на Асоциацията на доставчиците на телевизионни програми. Легалните телевизионни оператори са категорични – че икономическата обосновка става все по-тежка и чувството за безнаказаност при неправомерното използване на телевизионни програми довежда до това, че все повече оператори минават в сивия сектор и спират да плащат авторски права на всички телевизионни оператори, което уврежда както телевизиите, така и платформите, които работят законно и заплащат дължимите права. Ето защо на форума се обединиха и телевизии, и организациите, представляващи операторите, да потърсят заедно възможни решения. В срещата участваха над 150 представители на повече от 50 платформени оператори, регулатори и партньори. Сред основните разисквани теми бе борбата с пиратството и неплащането на авторски и сродни права. Проблема е, че пиратството не само че се задълбочава, но то става и все по-печелившо. И всъщност уронващо бизнеса на останалите, които са изрядно. Аз като представител на телевизионни програми се сблъсквам все повече с оператори, които предпочитат да минат в този сив сектор, да продължат да работят под някаква форма. Този вид пиратство, конкретно, той ограбва абсолютно всички. Всички нас в тази зала. От едната страна доставчиците на съдържание и дори може би в една доста по-голяма степен и кабелните оператори или телекомуникационни оператори, тъй като техните абонати просто си поръчват в OLX или някъде другаде един приемник и нещата си идват на мястото. Участие в форума взеха и представители на държавните регулатори. СЕМ, КРС, Министерството на културата и ГДБОП. Те също признаха за сериозността на проблема. Проблем има. Всички, които сме се събрали тук, няма как да кажем, че такова нещо не съществува. Въпросът обаче е какво може да направим по този въпрос. Например, за кодиране на съдържанието, нали, на дадени канали, и смея да твърда, че това нещо не е ефективно.
От телекомуникационния бранш също се обявиха срещу пиратството и грубото погазване на закона за авторското право. Те представиха и своите виждания за решение на проблема, както с пиратството, така и с нелоялната конкуренция от страна на големите телекоми в България. Има немалко оператори, които действат нелоялно. На практика има такива, които са напълно в сивия сектор. Или не плащат за права, не плащат данъци, не плащат онова, което е дължимо според закона и по този начин предоставят услуги, които са на по-ниски цени, със съмнително качество, но много често в България хората избират цените, които са по-ниски. Това определено създава много сериозна тежест върху нас. Ние сме подложени от една страна на изискванията на закона за авторското право, който налага да се плащат права на телевизиите, на мюзик автори, за спортно съдържание, за профон, за филм автори, за всички от тези организации, които защитават интересите на авторите и изпълнителите и артистите. От друга страна, сме длъжни да развиваме дейността си според българското законодателство, като плащаме дължините данъци, осигуровки и всичко това, което всяка една фирма в България трябва да плати. И това формира една цена, под която ние не можем да продаваме услугата. Когато има оператори, които продават под тази цена, а това са нелегалните оператори, това вече е голям проблем. На практика това дава възможност на абонатите или на клиентите да избират такива оператори, основно водейки се от интереса си за по-ниска цена и по този начин да ни поставят в ситуация на губещи. И това, което се очаква, че трябва да направим, е ние като бранш да поискаме от регулаторите, от контролните органи, а и самите ние да положим усилия, които да ограничат това пиратство. Считаме, че борбата с пиратството в крайна сметка трябва да се води от органите на държавата, които са оправомощени да правят това нещо и имат правната сила да предложат тия мерки. Това е и сред основните цели на новата браншова асоциация на българските телекомуникационни оператори. Тя бе официално представена в рамките на форума, организиран от Асоциацията на доставчиците на телевизионни програми. БАПТО визира и друг проблем, свързан с законодателна инициатива, насочена към рестрикции по отношение на кабелните оператори. Предлаганите изменения в закона позволяват безконтролно следене на операторите и потребителите, като създават предпоставки за неравнопоставеност между конкретни оператори, както и застрашават някои лични свободи на гражданите, ползващи услуги от тях. Целите, това, което ни събра така, на много прима виста, беше много нахалните и неморални внесени предложения за изменение на закона за авторското право и сродните права. Нали, това, по наше мнение, е един изцяло лобистки закон или поправки, които много грубо дърпат чергата към част от оператори, то към големите оператори. И ще ви кажа защо. Нали, въвеждат се някои наистина революционни методи и способи на следене. Под миловидния вид за преследване на пиратството и нерегламентираните практики се въвеждат неща, които се вменяват на Министерството на културата, които коренно ще променят неговия профил. Нали, аз смятам, че Богдан Велински, така познати от преди 9 септември шеф на тайната полиция, би се гордял с тази нова структура, която се опитват да създадат или, да, или поне част от действията, които трябва да изпълняват, да му вменят. Нали. Въвежда се използването на автоматизирани средства за контрол при констатиране на нарушения. Това по член 97, без да се изисква съгласието на трети страни. И тук, за това общо взето не е лошо желание, се крие едно публично-частно партньорство, което ТеРаПро и Министерство на културата се готва да създадат, като имате предвид, че в ТеРаПро участват създателите, най-големите създатели на телевизионно съдържание, големите телевизии и най-големите разпространители, най-големите оператори в България. Те ще предоставят техническите средства на Министерство на културата, което би трябвало да следи целия бранш. Нали? И основно това, което ние знаем за такива съществуващи подобни практики по света, те целят основно да се следят кабелните оператори. От проведените днеска дискусии на форума, който присъствате, всички
посочиха, че основен проблем е IP пиратството. Пиратството чрез нерегламентирани IP боксове, чрез приложения за телефони, компютри, телевизори и така нататък. Никой до момента не посочи кабелните оператори, то легитимните кабелни оператори, такива какви сме ние, такива каквито сте вие, с над 20 години стаж в бранша, тези, които сме легитимни, регистрирани в Комисията за регулиране на съобщенията, никой не ни посочи като проблем. Но ние ще бъдем основна цел на преследване, на тормозене. Ако това не е някаква мярка за справяне с конкуренцията, здраве му кажи. Доените в индустрията, хората, които започнаха разпространението на, и на телевизия, след това и на интернет, на така, банделиране на услугите, и със сигурност имаме много интересни истории за разказване, но не сме тук за да разказваме истории, а за да си говорим за бъдещето. Приехме тази покана, защото за нас е важно да търсим решения на проблемите, които вече бяха маркирани. Учредители на браншова асоциация на българските телекомуникационни оператори са изцяло български фирми. NetOne, SCAT, Telecable, Netera, Northwest Union, Videosat, Kiwi TV, Delta. Те предоставят своите услуги в над 350 населени места в страната, като за 2018 година са заплатили авторски права към всички правоносители в размер на 17 милиона лева. Събрахме се в Бабто, защото вярваме, че само всички заедно с нас, с вас, с всички присъстващи в залата, надявам се, ще успеем да решим всичките проблеми в бранша. Или поне можем да опитаме. Няма как да ги решиме, без да си кажем тук всички ясно и открито какви са проблемите. Съвсем накратко ще опитам да ви покажа, разкажа с няколко примера, с които се сблъскваме ние като регионални оператори, по-скоро с нелоялната конкуренция и дъмпингови цени, която политика водят големите телеком оператори. На първо място ще ви посоча, навярно вие знаете, делата на КЗК също Viva.com и А1 по отношение на нелоялните практики, свързани с продажба и намиране на клиенти, като им подаряват безплатни телевизори, таблети, телефони и така нататък. Дори има влязла сила присъда на ВАС срещу А1 за това нещо. На второ място бих искал да попитам всички в тази зала, намират ли за нормално оператор да закупи собствено телевизионно съдържание с ключово значение в национален мащаб и да го даде за разпространяване единствено на, не знам как, богоизбрани ли да кажа, другите оператори, големи, и да не го даде на всички малки, средни и така нататък оператори. Ако не се досещате, говоря за Макспорт каналите. Всички ние оператори сме потърпевши от това да не да нямаме възможността да излъчваме това съдържание. Обявяват ни са изключително високи пенетрации, с което абсолютно няма как да стане това нещо. Ние няма как да го направиме. Кажете ми това какво се нарича? Нелоялна практика или може би лоялна практика? Нали, при условие, че на някои оператори е дадено, а те са само 5, доколкото зная, на всички останали 200 и оператора това не е дадено. На трето място ще ви посоча няколко ценови практики. На бюрото си имам договори за 18,90 за сателитна телевизия, за 4 приемника с включени 200 програми, включително HBO, Cinemax, DM Extra, Max Sport каналите. Извинявайте, как се постига това нещо? Това на страницата на оператора е 45 лева като оферта. И това е действаща услуга и всеки, който се интересува, мога да му покажа това нещо. Втори такъв подобен пример. 12,40 цена за 4 приемника за 100 програми, пак
на А1 в случая, като допълнителните премници, които са 3, са по 2,99 обявени на страницата на оператора. Ами ако извадим от 12,40 близо 9 лева, цената на услугата е приятна така. С тези примери ще спра до тук. Тези неща се надявам да стигнат и до където трябва. И това, което се надявам, е тези цени, които са обявени на страниците на оператора, това да са реалните цени, т.е. да има прозрачност в това отношение. При нас има едно натрупано критично ниво на компетентност, което много ще помогне за намирането на решение на проблема с предлагането на пиратска телевизия или фирми, които извършват такава дейност. Също така има и някои други въпроси, касаещи отношенията на нас, българските телекомуникационни оператори, с телевизиите. Това е свързано с, например, достъпа до ексклюзивно спортно съдържание, канали, които някои оператори по-големи създават само за тях и не желаят, или при много рестриктивни условия предоставят на нас. Това са каналите на Макспорт, например, които зрителите могат да ги виждат само в точно определени големи телекоми. На практика тези канали ни се отказват или условията, които ни се предоставят, са на непосилни цени, такива, които ние не можем да изпълним. Единственият начин това да се случи, ако се спазват правила и всички плащат една цена, всички оператори, големи, малки и средни, на абоната за едно и също съдържание. Очаквате ли да бъдете чути от страна на държавата? Много се надяваме, защото за нас е важно и за целият пазар според нас е важно компании като нас да съществуват, защото ние правим истинската конкуренция възможна. И това, че България винаги е в едно от топ 10 места в света по качество и цена на интернет, е предимно заслуга на компании като нас, компании като тези, които учредихме асоциацията. Колкото повече сме и повече възможности имаме да предоставяме по-добри решения на нашите клиенти, толкова по-добре за пазара и за клиентите, респективно и за държавата, защото никой няма интерес на един пазар да има един или двама големи играчи, които всъщност да определят цялата политика. Това отношение е изключително важно за регионалните оператори. Точно така. Много е важно по две причини. Първо, защото даваме разнообразие алтернатива. И второ, защото ние седим много по-близо до нашите клиенти, разбираме техните нужди. Със сигурност един оператор, който е базиран в Пазарджик и има локална политика, знае много по-добре какви са проблемите на хората в града от една голяма мултинационална корпорация, която всъщност има съвсем други интереси. Очевидно, получаването на безплатен продукт е сериозна примамка за много от потребителите. Анонимността и фактът, че още много други хора го правят, със сигурност са фактори, които насърчават пиратството и днес. Незаконното изтегляне или стримингът на аудиовизуално съдържание се превърна в явление, което драстично промени пазара. Неконтролируемият достъп до безплатно съдържание има силата да унищожи икономическата стойност на аудиовизуалната продукция. А дали ще позволим да се случи това, зависи от всеки един от нас и от желанието на регулаторните органи и държавата да се справят или поне да намалят размера на проблема. Не случайно бившия президент на асоциацията, която защитава интересите на кинематографската индустрия в САЩ, Джак Валенти, заявява, че ако не можете да защитите това, което притежавате, вие не притежавате нищо.